Павилион 19 е едно място, което така се дефинира от срещата на две групи. Студентската група, които са стажанти в магистърска програма артистични и психосоциални практики и психодрама, и децата, които обитават района на женския пазар. Задачата на този проект, която ние си поставихме, беше да разбереме тази група хора, които са хем ромска, хем от малцинствата, хем бедни и хем деца, които са обезправени, три пъти обезправени, така да се каже. Ехо! И ние се опитваме да влеземе в нея и да разбереме тези хора, защото по някои неща те се различават от мнозинството. Затова хората, които работеха директно с тези деца, трябваше да влезат в къщите им, трябваше да се познават с родителите им, трябваше да се научат да разговарят с тях и да се научат да разбират какво те им казват. Работа, в която, за да срещнеш другия, трябва да се откажеш от много свои предразсъдъци, трябва да се откажеш от много свои намерения и просто да можеш да си способен да седнеш до другия и да го изслушаш или да помълчите заедно. И това са именно онези моменти, те понякога са много дълги, в които ние се срещаме, ние започваме да разбираме малко повече от това какъв е света на тези деца. За да можем да разберем другия в себе си и някой друг в реалността, ние трябва да имаме способността така да погледнем на света през неговите очи. Това, което получих в този проект е да се науча да виждам. Да не гледам само към себе си, ами да почна така и към другите повече. Защото това е нещо, което се учи, според мен. Да. Павилион 19 звучи магично и фантастично, да. Аз винаги, като си мисля за Павилион 19, така ми излиза образа на една врата. На една врата, на която тя хем свързва, хем разделя две пространства. Като че ли пространствата така на външната реалност и на вътрешната реалност. Истински ние се опитваме да направим не точно така среща между тези две пространства, когато се срещаме тук с децата. И тук една от целите на този проект е просто те да влезат в нашето съзнание, а когато детето влезе в съзнанието на възрастния, то тогава се чувства значимо, чувства се отбелязано и то започва да има самочувствие, а когато започне да има самочувствие, то започва и да твори собствената си съдба. На какво ти прилича нашата среща? На история. На история? Да. С много животински звуци. Не. Ама имаше много животни в твоите истории. Ми да. Имаше делфини, имаше дървеници. Ами да. Ние ползваме средства от изкуствата и изкуствата, литература, музика, театър и работим чрез тези средства с децата, като се опитваме в този процес децата да стигнат до своя собствен текст и по този начин те да изразят себе си от една страна и да очертаят бъдещите си граници, както и да очертаят някакви свои така бъдещото си развитие. Ние сме едни помощници в този процес. Мисля, че Павилион 19 е един вълшебен магазин, в който този, който влиза, да намери това, което търси, трябва да си помисли и какво би могъл да остави. Това да е, може да е нещо, което желая да подари на някой или нещо, което му тежи. И аз мисля, че и от двете страни на този, който продава и този, който пазарува в Павилион 19, е такава срещата във вълшебния магазин. Това е.